Мисля, че номер едно е Александър. Верен отговор. Вау! Това категорично, на първата секунда знам, че е Виктория. Номер две е Виктория. Познах. Гергана. Познах. Денис. Пак познах. Денис, да. Добре. Ева. Познах. Люси. Да. Това е Зори Джи. Знаеш. Да. Това е Ноум в началото. Няма смисъл да го слушаш. Това е просто Ноум цялото. Така ли? Да, да, да.